Здравейте хора, аз съм Марая, добре дошли в канала. Днес Асен отиваме сега да го вземем от училище. Стойте, че сега тук сме с малката сестра. Искате ли да я видите? И сега отиваме с баба ми да го взимаме от училище. И здравейте, приятели, прибах се от училище. Раницата си я забравих. Там седи раницата. И къде си? И сега... Съм на пазара. И сега ще ходиме да купиме сокчета. Да. И да. И са три ще ги рейтваме. И 3 различни ще купиме. Да. И имаме някакви снаксове. Може ли да вземе или каквото имаме просто. И ще ги рейтваме. Ако нямаме нищо, ще купиме. това ще ми гледаш. Да. И да, просто баба ни и сестра ни е зад нас. Както знаете, аз съм Асен. Аз съм Марая. И забравих да ви кажа, хора, Руми е наша братовчетка, не ни е сестра. Ако го мислехте това в първата част. И това не е вярно. Ако някои пишеха дали не е сестра, не дали е сестра, хора. Коментарите дори не са включени. Трябва да ги включиме. Да. И хора, сега влезнахме в магазина. Сега той си взема ето това, ще си взема ето такъв. може и аз да си взема. За сестра ни, тя може да си вземе от тези на Каприсън. Както баба ни каже, реално. Или пък може ето тя е шефката. Дракон. Ето и баба ни ще пробва ето това. Лимонада. Да. Окей, за Гален ще вземе... Каприсън. Да, Каприсън. Най-добре. И ще пробваме всичките. Да видим на какво имат вкус. Дали ще... Боровица? Хора, вижте, кажи го. Ел Пепе. Не. Ел Пепе. Ел Пепе. Взехме всичко нужно. Стой да дойдем аз от тази страна, защото те снимам. Да, и като се прибереме ще ги пробваме. Хора, аз съм първи клас, но съм много нисък. Мога да кажа да. Вижте, хора, Галена! Вижте я! И да, хора, тук сме. И да. Тук сме. Покажи ни! Чайка да настъпи. И ето. Ето ги. Ето тука. Кадър ли сме? Ето тук сте в кадър. Ето и само мъчат детето. Само мъчат детето. Аз ще спа. Да. Ето тук по камерата. Чай да си включи камерата. Няма да ви издаваме къде живеем. И все така може да държиш. Не. Тихо. Вижте, хора, страни как се качват по стълбите. Качи се, айде! Тихо. Без да искаме правиме очила. Имаме щупени очила. Така, Хора, момента, който чакахте. да! Ето ги напитките. Ето това ни е специалната кутийка за бомбонки. Да. Галена, моля. Не пипай, моля. Така. Ето това е неговото. Това е на баба ни. А това е моето. Но ще пробваме от всичко по малко. В смисъл, Аз ще взема чашки. Вземи пластмасата. Сега ще ми сипе за него. От неговото за мене. Аз ще сипем от моето за неговото. И баба ни ще ми сипе. Ами сестра ни вече да почна да пробва. Да, чакай. Тя пробва бомбонките ли? Чай, това. Ух! Фиския сокове хора. Купихме и чипси. и
купихме хрупанки с бекон. Може би вие знаете хрупанки с филе лимон, но ние пробваме с бекон. Добре, отивай си. Как? В момента... Баща ни ще ни ги отвори, защото ние не можем. Добре. Хора, баща ни нямаше търпение и той ги пробва. Да, прав. Това какво е? Дай ти, това е за тебе. Това са по-хубави. Къде ги за тия? Дай, взимай. Така, дай. Поеми. Много е газирано. Ало. По-полегно. Ето ще си пишем на асенимето. Стой аз малко сега. На главата да не ми се виждат като останем. Ето ще си пишем името. Не, спи бе. Ходи. Не съм ходил. Това е много вкусно, хора. Сега ще пробвам аз моето. Мале, това е уникално. Я. Моето ми харесва повече. Хора, виж аз какво направих. Микс. Микс? О, май гад, това е уникално. Стой. Така, микса сега ще пробваме. Много е хубаво. Така, ето го на Галена каприсано. Хора, не бе! Уникално. Уникално, както винаги. Ние сме го пробвали точно. Да, но просто, нали. Да. Това никога не сме го пробвали. Да. Мерише хем на диня, хем на дъвки. Да, значи за нейното давам 11. 11 от 10. Не може. Трябва от 10. Значи 10. На моето е... Спри 11 от 10. Добре. Моето На нейното давам. дам 11. На моето давам 20. На моето дам... неговото. На моето дам 30. Тони ме. На неговото аз давам 11. Защо? Ами защото мисля, че беше прекалено сладко. А пък моето е нито сладко, нито пък... Не, нито пък твърде така безвкусно. Точно е, вижте, с... Майко. Забравих как беше. Ягода и диня. Неговото е с боровинки, нали? Чисти боровинки. Моето е много вкусно! Аз обожавам боровинки. Нито един път не съм те виждала да ядеш боровинки. От таткото. Така, ще пробваме тези Skittles. Ще се опитате да познаете кой цвят ядеме. Червено, зелено или синьо. Така, преценете си. Няма синьо. Не, нали те имат цветове червено, зелено, синьо. Къде? Има и розови, майче. Не вътре, а нали има опаковката им какъв цвят е. Така. Ще правим така, ще ги разбъркаме и после се затворим очи. И ако искате, ще познаме кое яде. Ще само че това пречи. Това умахам. Страни, звъни на някой. Кой заливай? Така. Сега избирам. Ето това. Дано да не е оранжево. Оранжево. Леле! Сас. Дори. Жълто. Жълто! Видя ли? Не. Аз въобще не харесвам оранжевото. Аз, значи казвам, дано да не е оранжевото и ми се пада оранжевото. О, Зелено. мама. Какво прави тати?
Това какво прави? Мислим, че Зелено. розовото. Зелено бе. Зеленото беше. А, що ми казваш? Да, наистина е зеленото. А знаете ли, хора? Сега. Стой! Значи. Тези бомбони реално. Не. Наистина нямат различни вкусове. Имат само различен цвят и различна миризма. И затова много не може да се определят. Да, е много трудно. Айде. Не. Айде. Не. Дано да не е зелено. Мислим, че е лавто. Отвори. Най-гнусното лажевото. И тя ще почва да си пие. Или да не го пробваме, защото това си е не. Не. Дай да го пробваме. Хора така ни прави. Тя много обича и това да прави. Да. Бихме я показали, ама тя не обича. Тато. О, бебе. Що те много стара? Не е много. Не и една. На колко години беше? Да, 51. Добре. Сега искам само още малко да пия. Лимонадата. Ето е турска лимонада. Аз ще го отворя, защото ти не можеш. Ти соля. Нищо. Галена се смее. Омага. Стана зелено. Стана зелено от синьото. Стойте, аз малко е така. Мирише отвратително. Всъщност е доста освежаващо. Хубаво е. На, бабо. Ска. Италянно. Майко! Сестра ни доста го харесва. То чипс не сме го пробвали. Нали? За първи път го пробваме този чипс. Вижте, този е жълт. Жълто-оранжев. Иу. Да, нали? Как? Иу, но... Това е много хубаво. Вижте, хора си мисля на език. Извинявайте, че ми отне доста време, просто исках да го вкусля. Да имам йог. Хора, аз като малък на сока казах йог. Аз казах боко. Що казах боко? Аз казах йог. Йог? Не! Йог. Пишете долу в коментарите какво означава йог. Не! Коментарите още не са включени. Тогава пишете долу в коментарите, но ще ги... Ако ви карта на така, отдолу ще бъде солта. Да, защото целта е много як. Ние не сме ги пробвали. И не знаем какво имат вкус. О, мирише. Аз пробвам. Мирише на бекон. Я тия с какво са? С бекон. Да, съм казах. Много са хубави. Тук пише хрупат. Да. Много са хубави. Много са солни. Точно ли? И са много хубави. Не знам защо правят такива реакции. Благодаря, че гледахте нашия канал, нашия клип. Ще има още други. Да. Довиждане, хора! Чао! Чао!